Червено вино с нощи пи и свинско е остана. Едно ми е свинско, едно ми е винско, едно ми е липово. Снощи бях на гости на един колега, техните му изпратили една дамаджанка домашно винце и прясно мъженце. Как го подбърнахме, майна, бая здраво се накласи. Той по одица го билче. Колегата си е взел изпита, дето още от първи курс го влачеше. 16 пъти горкият се е бил. И най-после професорът се смелил и го пуснал. Та снощи празнувахме до малките часове. От винцето минахме на рекийка и така се спиртосах, че ако ме сложат за туршия, мая, няма да мога да вкисна. Сутринта не можах да отлепа изумата лекции пропусна. Пък с отсъствията съм доста закъсан. Та сега идвам да видя при лекаря дали няма да ми даде болнични за някой ден, че колегата има ядене и пиене поне и за утре. Преди 2 часа едва пака му ударих на камък. Дано вече да е дошъл нов доктор. Добър ден. Пак ли ти, бе? Теб не те смениха, бе, докторе. Казвай какво искаш, че нямам време, имам работа. Температурки имам, бе, докторе. Нали тя мерих сутринта температурата, бе? 35 градуса имаш. Ами, моята болест може да кара на замръзване. Болнични няма да ти дам, айде махай се. Ама моля ти се, поне ми кажи какви лекарства да си пие. Каквото искаш пи, бе. Амидофен, норофен, там всичко, което завършва на фен, няма значение. Те без това са безболезни. Какъв цвят да ги пие? Ти хапчета ли ще пиеш или копчета? Каквото искаш пи, бе. Колко пъти на ден трябва да ги пие? Колко ти сърце иска? Преди или след ядене? И преди ядене, и след ядене. Пък искаш и преди, и след ядене, пък да се отровиш. Аз какво да ги пие? Господа, Че смяне от маркучи. маркучия пи. Ами ако и тягнат маркуча, Ти цепа аз на тебе. толкова бе, докторе, толкова. Аз само питам, а с кафе може ли? Може. Само че аз кафе не пия. А, пропи, бе! Пропи! Ай, моля ти се, ще ми отиде работното време да се разправям с тебе. Отсреща е кабинета на доктор Карапи Беркова. Специалист уши, нос, гърло. Иди при нея на нея да досаждаш, тя и без това е голяма кабинета. А защо точно при нея? Телевизията така като ми прегрея гърлото да ви даде нещо наредно, а? Какво нередно, бе? На мене ще ми видят нещо нередно, ако ми направят алкохолна проба. Само от дъхът ти ми става лошо. Ти не ми казва още какви лекарства да си пие и с какво да си ги пия. Като гледам така, най-добре с зелева чорба ги пи. Ама зелето, дето майка и татко го накладох, още не е вкиснало. Нямаме зелева чорба, не? Ами с компот ги пи, бе. Майка ти и татко ти сигурно са направили компот. Компотите майна баба ги прави. Баба, старата 34 ви направи. Чай да ти ги възмей да прецениш кой е най-популярен. Моля ти са, не дей. Скъп искаш компот с такъв го пи. Ако щеш с компот от диви чушки пи. Такъв, докторе, няма. Бе ти да не пусна колени тука, бе. Абе, виж, почнах да трепеля вече. Сърцебие получих, май кръвното
дигнаха. Взе да ми причернява пред очите вече. Ти си цяла развалина, бе, доктор. Че как се докара до тоя хал? Дори да се отбираш от медицина, че как ти да лекуваш хората, че като себе си не можеш да помогнеш, бе. Напиши си поне 3 дни болнични. Да си починиш малко вкъщи. Ще дам аз един болничен. После от хирург и от заболекар ще искаш болничен. Споко, бе, докторе, ти си много нервен. Ти си направо за острото психиатър. Ти си тук да служиш пациентите. А всъщност какво правиш? От половин час съм тук и никакво внимание не му обърна. Аз изобщо не се чупсам от слушане. Сега ще обслужа. Кого ще обслужа? Аплодисменти, Петър и Кирил! Уважаеми колеги, желаем на всички приятен празник. С това нашата програма завърши. Следващия път повече